компания, за пример, и по някакъв авторически начин. И то никой не ми прави забележка, значи аз служа работа. Или пък другия случай, вашия шеф по себе си един екип, да направи тема ръкопляс много силен. Тук е и точно с нея областта. Ще разходя на моята проблем с началник и понеже може не е да каже, че си много зле прави, е личност и отида до фейча. Компанията и казва, да ми харесва клиент, а защо имате конкурс с пряката име. Но хай фирмите. Кажа, ако по инвестиционната компания нещо е топне, стара мостова дистанция, се очаква тази пирамида. Дания, момент. Колко много власт има. И дори да си тук в 16 стъпа, и пак имаше и двама човечки. Подимо. Спирувайте ще подобно. Подобния шеф. Защото добре, не всеки се чувства, че е много удобно. Имаше един много интересен казус в клуба, че някаква нещо подобно във Франция. И по решение се дописва до своите успех. Въвлича ги на решение. Честно време, прите почва да напускат. Това е причината. И причината е точно, че ти право трябва да се от шефа, да бъде готовия и да им какво да те да изпълнят. После всеки един въпрос. Как на място? Или заобщо ако с някой положили се да се направи. И после, че немския менеджер ще се превърши в останали за компания. С този пример искам да кажа, че не е непременно, че да е по-от една компания ще бъде по-печеливша. Защото компаниите са много печели. Те самите, докато в Германия управлението е следствено, но важно е да се върнат идеите. Смислено човек за срещам. Дали има който работи и той избърква, като направи да загубил скелет. Къде са? Постовата дистанция. Това си просто дистанция може да не може. Гледа се на, както казва, вече с недучи. Че не взима при, значи е как се изразим. Те се среща на тези идеи от всякакъв трябва да се учени, както това, кой му бука. То беше с личност и нещо подобно. Друг начин хората и нациите е базиран на безродовост. Сега ще първо за мотивация студенти тук. Някои от университета ще да научат, искате парите, да почнете да изкарате много пари да постигнете. Това е моя бъдещ свърша. Външен ще реши, защото да завърши университет после да работи. Ако не после, няма това нищо от мен. Така че подобно към мен. От другия страна, защото нещо ни казва. Точно с това, кои са родови и да учних всички заповеди, където примера с родители, където силно родови връзки са те свидетели са. И тук отново срещна известна история, един американски бизнесмен бил много държава. И се разходи и гледат където водите, той тански американски отговаря. Видяш на риба, колко много ще правим. Къщата е пълна, но тук ще правим пари, колко попитал рибаря. И как се после си купиш една своя риболовна компания. Южноамериканец на риба. Вижте си, така и като си направиш своя собствена и ти казва рибаря. Гледат по-мързеливи по други причини. Точно като с външна. Когато нещата не се случват от факторите, развитие не зависи толкова нещата. И могат да се случват, защото бели, черни, мъги, заради. Така че по някакъв начин ние пак седи в една такава много нещата ходят тест. Може да се казва малко преди, че пършат нещо да кажа. Много интересна поговорка идейният човек за начин. Като се почерпне в там огромни суми, че много често ще прави както прави, ще се прави, защото е много важно и засрами. Може да изпиташ сбъркал си и че се засрамиш. Чувствах за се много лично. Примерно бил критерио си някакъв сигурно защитен вид. После се чувстваш ли виновен за стъпка и малко по-скъпина са точно хората с външна мотивация.
моя вина. Няма много че се задавам за това периоди, в които аз ще седя. Според вас, кои хора са по-склонни да тренират някой в 10 часа? От тях ще отпее. Нека искат да по-скъпна мотивация, значи, ще не или не тънзи. И ще се няма ли колко да направя нещо така. По-скоро някои са по-склонни да закъснят малко по-мъртви, много често. Не защото те го искат и те не се чакат възможно. Такова на театър в Гърция, но това ми казва. Когато едно представление, примерно е прибилна, че в седмицата празен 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 прибилна,
je sei sobre prazo, previla, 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 je sei sobre prazo, previla,
Живсем sobre prazo previla. Живсем sobre prazo previla. Живсем sobre prazo previla. Живсem sobre prazo previla. Живсем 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 sobre prazo previla.